С липсата на достъпа до лекарства в редица общини на страната ще коментираме в студиото. В десетки общини все още няма аптеки или има само една, която не работи през нощта. Законопроект, внесен в парламента в края на юли, предлага разкриването на държавни аптеки в засегнатите населени места, данъчни облекчения и поставянето на автомати за лекарства извън аптеките. Подходящи ли са тези предложения, за да се реши хроничният проблем с достъпа до лекарства в малките населени места? В студиото по тази тема е Петя Георгиева от Института за пазарна икономика. Здравейте и добре дошли при нас. Здравейте. Сега ние от години говорим за този проблем с липсата на лекарства в малките населени места. Промени ли се по някакъв начин за това време картата на България или все още там, където проблема си стои, няма никакво решение за него? За съжаление, проблема не се подобрява. Даже напротив, последните няколко години расте броя на общините, в които няма налична аптека, нито една. Говорим за в момента около 22 общини, в които няма аптека. В тези общини, разбира се, живее малко на брой население, но това не означава, че това население трябва да бъде оставено без никакъв достъп до лекарства. Какво е решението за тях? Да пътуват до по-големия град в близост? Решенията са най-различни, ползват се най-различни методи. Част от хората, които имат нужда от лекарства, пътуват. Част от тях дават право на свои близки да закупуват лекарства от тях, но има и да им ги доставят. Има и други по-екзотични методи, които са малко така на ръба на закона, за съжаление, просто не са регулирани в момента, като например да минава едно лице, да събира рецептите на хората, да пазарува лекарства за тях и така нататък. Или мобилни аптеки, това, което в момента би решило част от този проблем, не е разрешено, за съжаление, по закон. Това, което законопроекта, за който споменахте и който се гледа в момента в Народното събрание, това, което той предвижда, всъщност не можем да определим като добра мярка. Първо, защото не е работа на държавата да открива аптеки, не е работа на държавата да продава лекарства на хората. Държавата има съвсем различна функция, тя е да управлява определени процеси, да създава условия, така че тези процеси да се реализират по възможно най-добри и конкурентен начин. Пазара на лекарства е сравнително конкурентен, той е силно регулиран, тъй като поради естеството на работата си. И част от тези регулации, според нас, спокойно могат да се освободят, могат да отпаднат или да бъдат променени, така че да отговарят и на съвременното развитие на обществото, на това, че вече живеем 21 век, възможността да се търгува с лекарства навсякъде по света се освобождава от силните регулации. Според вас, ако отпаднат част от тези регулации, бизнесът ще е по-мотивиран да разкрива аптеки в тези населени места, така ли? Кажете конкретно, да, за кои регулации става дума. Това са няколко неща, които могат да бъдат разрешени. Например, да се създават филиали на аптеки. В момента всяка аптека може да... Един собственик може да има до 4 аптеки. Това много лесно се заобикаля. Другият вариант е наистина автоматите за лекарства да бъдат... да има възможност да се разпространяват извън територията на аптеката. Това ще улесни страшно много поставянето на автомати в населени места, където няма аптека, тъй като на този етап това е невъзможно. И това, което много ще промени нещата, е силно улесняване на онлайн търговията и на разпределението чрез куриери на лекарства. Говорим обаче не само за лекарства, които са така наречените over the counter, тези, които се продават без рецепта, но и на лекарства с рецепта, изписани от лекар. Това е силно затруднено в България в момента. Не може човек, който има издаден електронна или друга рецепта, да поръча лекарството от една аптека онлайн, то да му бъде доставено до дома. Казахте, не е работа на държавата да разкрива аптеки, а другото предложение, което е залегнало в този законопроект за данъчни облекчения, как ви звучи? Първо ще отворя една скоба, че в момента има специфични методи, по които се стимулира създаването и откриването на аптеки на места, където такива не съществуват. На този етап 173 аптеки са се възползвали от това, от тази възможност, от този механизъм. Що се отнася до данъците, винаги е добре да се намаляват данъците. По принцип, нашата позиция е, че това само ще стимулира бизнес и конкуренцията, но не е добре това да се прави на парче, не е добре това да се прави по непрозрачен начин и по начин, който не е подкрепен от никакви икономически анализи. Отварянето и намаляването на данъчната ставка само за конкретни лица, които работят, създава изключително много въпроси, свързани с това дали това е добре обмислено, до какви ефекти ще доведе, данъчните разходи, разбира се, се увеличават, но и създава неравнопоставеност между търговски участници на пазари, не само конкретно в случая с аптеките, но и на други пазари.
А липсата на достатъчно специалисти в малките населени места, този проблем как може да бъде адресиран, защото знаем, че има изискване магистър-фармацевт реално да ръководи аптеката. Повечето, естествено, са концентрирани в големите градове. Точно така. Магистър-фармацевт е лицето, което управлява една аптека. То, единствено то може да изписва лекарство по лекарско предписание в момента. Тези регулации също следва да се освободят, тъй като са доста, как да кажа, устарели и безмислени в момента. Тази липса на доверие към помощни фармацевтите, към други лица, лекари, други лица, които биха могли също да осъществяват в определени случаи, разбира се, силно регулирани от закона, да осъществяват търговия с лекарства, са крайно ограничени. Трябва да се има предвид, че регулацията на фармацевтичната дейност, в смисъл на търговията с лекарства, е така доста наследена от миналото. В момента на много малко места реално фармацевтите приготвят сами лекарства. Това, което се случва, е търговия, лекарствата са подготвени вече, знае се какви са техните разфасовки, какви са техните лечебни свойства, така че напълно възможно помощни фармацевти, под, разбира се, с помощта и с подкрепата на магистър фармацевт да извършват тази дейност. Ако бъдат създадени мобилни аптеки, това също ще разшири достъпа до лекарства за населението. Но определено има какво да се направи в тази част, с първо обучението и второ, какви права имат фармацевтите по отношение на това, какви лекарства могат какви рецепти могат да изпълняват. С какви проблеми най-често се сблъскват в момента собствениците на аптеки по отношение на регулацията, за която вече стана дума в разговора? Ясно е, че те трябва да са икономически мотивирани на първо място, за да разширят своя бизнес в тези населени места. Този въпрос може би е добре да бъде зададен към собствениците на аптеки. Това, което ние сме наблюдавали... Вие правите анализи през годините, да, разбира за това се. Аз смятам, че може да коментирате. Това, което ние сме наблюдавали, всичко, за което споменахме, е проблем. Проблем е малкото наброй магистър-фармацевти, с които разполагаме в момента. Проблем е това, че помощни-фармацевтите се обучават по съвсем различна линия в сравнение с магистър-фармацевтите. Не е както ти да започнеш да се обучаваш с фармацевти, част от студентите да станат помощни-фармацевти, друга част да преминат в другата линия магистър-фармацевти. Не, те са съвсем отделни направления, научни направления, по които те започват своето обучение, което означава, че в самото начало един човек, студент трябва да знае дали иска да стане помощник фармацевт или магистър фармацевт. Това така доста ограничава мобилността между двете категории. Съответно и факта, че икономическите стимули наистина не позволяват на собственици на търговските обекти да откриват аптеки на места, на които наистина няма достатъчно възможност те да извършват своята дейност и да реализират печалба. Това е проблем, който често се споменава. Така че това, което се случва на пазара, реално е проблем за аптеките. Започнахме разговора с това, че проблема е хроничен. Наблюдаваме го от много години. Има сега някакъв опит чрез този законопроект, поне да се отвори диалога на тази тема и да се намерят решения. Вашите впечатления какви са и каква е вашата прогноза за това дали в крайна сметка ще се стигне до конкретен резултат или ще продължим да повтаряме същата статистика и при следващата ни среща? Само ще кажа, че това е втория закон за тази година, втория законопроект, който е свързан с изменения за закона за лекарствените продукти. Първия също приключи доста неблагоприятно и изчезна от общественото пространство. Защо? Лобистки интереси или какво обичайно се намесва, причините, за да турбулира процес? Точно да. Има лобистки интереси, ако можем да ги наречем лобистки интереси. Разбира се, но има интереси на много заинтересовани страни. Интереси на фармацевтите, които са против даването на възможност на това да се поставят автомати за лекарства извън територията на аптеката. Има други интереси, пък, които са против въвеждането на различни данъчни облекчения, както вече видяхме на пазара. Но като цяло, някак си мога да кажа, че липсва обща политика как да се осигури облекчи достъпа до лекарство, което всъщност трябва да е основната цел на всички закони, всички изменения в законодателството и как това да стане по конкурентен начин, по начин, който не спира търговците, не ги ограничава по никакъв начин. Регулациите, които в момента са, как да кажа, устарели и безмислени, не се обмисля как те да се облекчат и да се освободят, не се обмисля как да се обвърже чисто лечебната страна, като например издаването на рецепти, електронните рецепти с това едно лекарство да бъде доставено до пациента. В тази посока трябва да се върви максимално облекчаване, освобождаване на този пазар, така че той да вземе своето
нормално място на един търговец и участник в пазара. Липсва обща политика, казвате. Предстои да видим дали все пак ще бъде направено усилие да се балансира между отделните интереси на всички участници в този процес. Благодаря ви за това, че бяхте в студиото на Твоя ден. Сега се разделяме за кратко. Вижте рекламите, след което Твоя ден продължава. Ще говорим за неравното заплащане на мъжете и жените.